Петър Михайлов, филолог. Радостно е, че 100 годишнината на Яна Язова е отбелязана с тази чудесна изложба от архиви. Имаше много хубаво слово Катя Зографова, видях тук професор Петров от ВИТИС, а също и Петю Величков. Яна Язова заема особено място в българската литература. През 30-те години, когато е нейният дебют, тя преминава като метеор с три стихосбирки, после има два романа, които излизат пожизнено. И 44-та година планира да издаде Александър Македонски, който изгаря. Но през 2003-та, ако не се лъжа, Петю Величков успя да намери в оцелелите архиви и този роман. Та през 30-те години тя се включва в така нареченото женско писане и е колежка с ерудирани писателки, силни писателки. Участва с тях в СНОП. Това издание има два свитъка и представи изцяло женска литература. Тук са заедно Багряна, Дора Габе, Анна Каменова, Санда Йовчева, Мара Белчева, цяло съзвездие, 17 имена. Тя изпъква сред тези имена. Двата романи, които пише 36-та година, това е Ана Дилгерова и след това Капитан през 40-та, са модерни, започват необичайно за българската литература. И Ана Дилгерова започва с пряка реч, а това е малко стряскащо, както каза професор Георгиев, Никола Георгиев. Не е началото на Подигото, не е началото на Тютюн, това е началото на Яна Язова. Капитан започва с агресия, с едно разбиване на вратата, в която един от героите влиза в кръчмата. Сетне след 40-те години нататък, когато тя пише в изолация, в самота, прави компромиси, не прави компромиси с себе си, с личността си, и тогава създава своите големи епични платна. Левски, Бенковски, Шипка, Соления залив. Особеното в Соления залив е, че там се разказва за съдбата на хората, които са съдени без съд и присъда, в кавички. И има подозрение, че точно това е Косто и живота й. Според Петю Величков това е опасния роман, заради когото тя е може би ликвидирана от Държавна сигурност. Съм сигурен, че все повече и повече Яна Язова ще бъде изследвана от литературоведи и ще се говори за нея. И се надявам да вземе и полагащото се място в канона. Защото Капитан е едно чудесно четиво, което може да влезе и в учебната програма. В него имаме екшен, в него имаме динамика, в него имаме израстването на една личност, същевременно и пропадането на тая личност. И съм щастлив, че сериозни имена изследват нейното творчество. И все повече и повече ще бъде откривана. А основната заслуга е на покойника Тодор Боров. Аз не го познам, той е давна-давна починал, но благодарение на него и активността на Петър Величков, днес имаме фактът Яна Язова.